Когато попитате родителите какво бъдеще искат за децата си, най-честият отговор, който давате, че искат децата им да бъдат щастливи. Ето защо решихме да ви покажем 10 лесни стъпки за по-радостни деца и по-щастливи родители. Има много достъпна информация за отглеждането на умни и успешни деца, но как да отгледате щастливи деца? Тази задача понякога е трудна, защото е необходимо да се балансира това, което е най-доброто за децата, с това, което ги прави щастливи. Изследванията в тази област показват, че много по-вероятно е щастливите деца да се превърнат в успешни, завършени възрастни. Щастливите хора са по-успешни от нещастните хора, както в работата, така и в любовта. Те получават по-добри оферти за работа, заемат по-престижни работни места и печелят по-високо възнаграждение. Те са по-склонни да се оженят и да създадат щастливо семейство и деца. И така, чрез способите на науката се питаме какъв наистина е работещият вариант, когато става въпрос за отглеждане на щастливи деца. Стъпка 1. Станете щастливи самите вие. Първата стъпка към по-щастливи деца, по ирония на съдбата, е малко егоистична. Обърнете внимание на себе си, всъщност колко щастливи сте вие самите родителите, защото това влияе върху нивата на щастие и на вашите деца. Обширни изследвания са установили, че има съществена връзка между майки, които се чувстват депресирани, и отрицателните резултати у децата им, като поведение, както и други поведенчески проблеми. Смехът е здраве поговорка, която не е измислена случайно. Специалистите невролози казват, че дори само чуването на смях на друг човек задейства огледални неврони в областта на мозъка, което кара човек да се чувства така, сякаш самият той се смее. Стъпка 2. Научете децата да изграждат пълноценни взаимоотношения с околните. Може да ги насърчавате да извършват малки действия на доброта. Така не само се изграждат основни умения и съпричастност, но и прави децата по-добри хора в дългосрочен план, показват проучванията, а това ги прави по-щастливи. Стъпка 3. Положете усилия в желана посока, но без очакване за завършени резултати. Безмилостното налагане на високи цели обърква децата. Ако сте от родителите, които прекомерно наблягат на постигането на високи постижения, много вероятно децата ви да са с високи нива на депресия и тревожност. Не забравяйте, важен е пътя на познанието, който ще измине детето, а не крайният резултат. Стъпка 4. Научете детето на оптимизъм. 10-годишните деца, които са научени да мислят и тълкуват света оптимистично, са наполовина по-малко склонни към депресия, когато по-късно преминават през пубертета. Оптимизмът е тясно свързан с щастието, дотолкова, че двете на практика могат да бъдат приравнени. При изследване, проведено наскоро, в което са сравнени оптимисти с песимисти, установено, че оптимистите са по-успешни в училище, работа и спорта. По-здрави са и живеят по-дълго. В крайна сметка дори са по-доволни и в личния си живот. По-рядко изпадат в депресия и тревожност. Може би си струва да помислите дали усилията в тази посока не си заслужават. Стъпка 5. Научете детето на емоционална интелигентност. Като начало е хубаво да обясним, че емоционалната интелигентност е умение, а не вродена черта. Мисленето на родителите, че децата просто естествено ще разберат собствените си емоции, да не говорим за тези на другите, ни обрича на неуспех. Една малка, но ефективна първа стъпка в правилната посока е родителите да са съпричастни, да назовават чувствата и да валидират емоциите на децата, когато те се борят с гнева или разочарованието. Ако, например, детето ви е ядосано, защото не му позволявате да излезе на среща с приятел, то е хубаво да му отговорите. Ти си ми ядосан, много ми се сърдиш. Разкажи ми за това. Може би се чувстваш разочарован, защото няма да ти позволя да имаш среща днес. Опитайте се да се свържете с детето. Помогнете му да идентифицира какво чувства и му позволете да ги изпита. Дори възрастните хора, когато са ядосани, не могат да се успокоят мигновено. Защо очакваме децата да имат такива способности? Само защото им казваме успокой се, и то в повечето случаи с заповеден тон. Стъпка 6. Формирайте навици за щастие. Около 40% от действията, които извършваме на ден, са придобити навици. Така че почти половината време ние сме на автопилот. А промяната на навици и усвояването на компетентности отнема средно 66 дни. Така че това е един продължителен процес и е необходимо да се въоръжите с търпение, още повече когато тези навици се усвояват от едно дете. Стъпка 7. Научете детето на самодисциплина. Самодисциплината при децата е сигурно условие за бъдещ успех. Има един известен тест с любимо сладко лакомство за децата маршмелоу. В него децата са помолени да не изяждат лакомството веднага, а да изчакат 15 минути.
Децата, които имат способността да отстояват на предложеното им сладко изкушение за даденото време, имат предпоставки за по-добър и по-щастлив живот. Способността на децата в предучилищната възраст да забавят удовлетворението на желанието си дава информация на изследователите за по-високи нива на интелигентност. Успех в училище и социалните умения в юношеството, защото самодисциплината улеснява ученето и обработката на информация. Освен това, самодисциплинираните деца се справят по-добре с разочарованието и стреса и са склонни да имат по-висока чувствителност за социална отговорност. Стъпка 8. Повече време за игри. В наши дни четем много за концентрацията и медитацията, и двете са мощни средства. Трябва да знаете, че повечето деца упражняват активно тези качества чрез игрите, наслаждавайки се напълно на настоящия момент на игра. Затова не забравяйте, че играта на децата не е просто губене на време. Детските занимания са важни и помагат на децата да растат и да се учат. Неструктурираната игра им помага да се научат как да работят в групи, да споделят, да преговарят, да разрешават конфликти, да регулират емоциите и поведението си и да говорят за себе си. Стъпка 9. Подредете тяхната среда на щастие. Не обичаме да си го признаваме, но всички сме силно повлияни от околната среда. Често пъти повече, отколкото осъзнавате. Умерено време пред екраните на телефоните, компютрите и телевизия е правилният път към щастието за децата. Изследванията показват силна връзка между щастието и липсата на устройства. Стъпка 10. Вечеряйте заедно. Понякога всичко, което науката прави, е да потвърди онези неща, които нашите баби и дядовци са знаели през цялото време. Да, семейната вечеря има значение. Тази традиция помага за формирането на по-добри деца и ги прави по-щастливи. Не се лишавайте от удоволствието да прекарате вечерите заедно с любимите си хора. Вижте какви теми гости сме ви подготвили в следващия епизод. Здравейте, аз съм адвокат Йорданка Бекирска, занимавам се с семейно право, а това е Панчо Малезанов, той е медиатор и се занимава с семейна медиация. Гледайте ни в предаването Училище за родители, където ще си поговорим активно за съвместното упражняване на родителските права, известно като споделено родителство. Това беше всичко за днес, приятели. Ще се видим отново следващата неделя, точно в 17 часа. Пишете ни какви теми очаквате да разискваме в предаването. Харесайте страницата ни Училище за родители във Facebook и YouTube канала на предаването. На сайта на телевизия Евроком е качена пълната колекция от видеа на предаването. Хубава вечер от екипа ни! Бъдете здрави и нека бъде мир!